Здрасти! Надявам се, че всички сте добре. Днес ще ви представя една много бърза, лесна и интересна идея за идният Свети Валентин, както и за 8 март. Тя също може да се използва и за цветница. Това е една вече доста популярна идея. Може да се види доста в Tumblr, Twitter и така нататък. Аз, например, съм качвала подобна идея преди година и половина на английски език, но тъй като има доста интерес към тази идея, искам да ви покажа вариант на една много хубава ароматна свеж, която може да си направите в домашни условия и повярвайте ми, ще мириш по същия начин, по който миришат тези от Bath & Body Works, които струват по $20 едната, или тези от Yankee Candle, които струват 40 лева за буркан. Да, наистина, това е цената. Безбожно скъпи са, страшно хубави са, много траят. Но днес ще си направим нещо съвсем подобно. Какво ви трябва? Аз имам тук едно готово медено блокче от восък, нали? Де факто воска от пчелния мед, след като, нали, се обработи. Това е нещо, което е излезнало. Трябва ви половин такова блокче. Ако нямате, става с обикновени свещи. Две на брой е хубаво да бъдат поне свещите. Ще ви трябва конче. Това конче съм си го изкарала от свещ, която няма да употребявам. Някакъв вид червило или гланц за устни, за цвят, по желание. Аз тук съм си използвала в оранжевата гама, защото все пак виждате, че моя восък вече има едно жълто отцветяване и аз не го искам принципно, искам да го направя някакъв по-весел за празника. Ванили. Няколко наброи, аз вече съм ги използвала, някъде около 4 наброи. Ви препоръчвам да сложите за по-силен аромат. Ако не искате да е много силен или ако искате да е друг, винаги може да сложите лимонова кора, портокалова кора или нещо друго, вие да си експериментирате, но за мен ванилията е хубава за този празник. Друго нещо, което е незадължително, но аз мисля, че ще е интересно да сложите някакъв вид декорация, декоративни топчета или някакви сухи цветя, ако имате под ръка. Мисля, че ще се хареса доста. И какво ви трябва? На водна баня си разтапяте восъка, ето както аз съм го направила тук. Тук вече съм си захванала на чашата, както се вижда, долната част на свеща на кончето. След това, това разтапяне отнема някъде около 20-25 минути. И тъй като половината от моите свещи така имаше буркат, той, както виждате, вече се е оттаил на дъното. Следващото нещо, което правите, е просто да, след като сте разтопили, сте сложили в нея червилото, както и ванилията, и всичко е разбъркано, изсипвате я. Хубаво е да изчакате малко, така поне долния пласт да поисъхне, защото искаме кончето така да се захване. Изчакате някъде около 15-20 секунди и продължете да наливате. И така, наливайте, докато всъщност ви свърши течността. Аз примерно приключвам. Не искам да ми се излива по-долната част. При мен се е получила идеалната комбинация от половин чашка. Мисля, че е достатъчно добре тази комбинация. Все пак е подарък за един празник и искаме след употребата чашката да се използва. Не, аз така мисля, че е добра идеята. След това изчакайте на стайна температура. Може би около 2 часа ще отнеме самата свещ така да поисъхне, да поистине и да се образува една много готина повърхност. Разбира се, може да ускорите процеса и да я вкарате в хладилник или фризер, но тогава дъното, основата по-скоро, няма да ви бъде равна, ами ще ви бъде с злобнато дъно. Повярвайте ми, пробвала съм го няколко пъти. Тази чашка, ако ви интересува купуване от магазинче за такъв тип чашки е употреба, на мен много ми допадна лично, защото е флорална, мисля, че е подходяща за празника. Отделно този тип чашки, ето както виждате, идват с кутийки,
които може винаги вашите познати да използват. Я за бижута, я да си сложат парфюмче вътре, въобще за всичко. А след като си изпият, след като си изхъбят свеща, може да си използва чашката за чай и тук да си държат примерно пакетчета чай. Затова може заедно с свеща да им сложите няколко пакетчета чай. Мисля, че идеята си заслужава. След като свеща ви стине, което казахме, отнема едно известно време това да се случи, ще добавим на повърхността малко, аз поне ще добавя на повърхността малко от тези сладки малки бомбонки захаросани. Купила съм си ги от Триумф, но мисля, че в други вериги, като Kaufland, Lexi, друго не знам какво, Carrefour, може да ги срещнете. Затова надявам се идеята да ви хареса. Не забравяйте, след като свеща ви поистине, да отрежете така конеца до мястото, до което или горе-долу два пръста преди да започне да гори. Ами това от мен. До следващият път и приятно прекарване на този хубав празник. Чао!